Какво би се случило, ако гравитацията изчезне за 24 часа? Гравитацията е една от основните сили в природата, която държи всичко на Земята от хората и сградите до атмосферата и океаните. Но какво би станало, ако тя изчезне дори само за един ден? Нека разгледаме последиците от този странен и катастрофален сценарий. Ако гравитацията изчезне внезапно, всичко, което не е прикрепено здраво към земната повърхност, ще започне да се движи нагоре. Хора, коли, сгради и дори земната кора могат да се откъснат и да полетят в небето. Първоначално бихме изпитали чувство на безтегловност, подобно на това, което астронавтите усещат в космоса. Въпреки това явление няма да е забавно, а изключително опасно. Без гравитация въздухът няма да остане на място около планетата. Атмосферата ще започне да се разсейва в космоса, оставяйки Земята без кислород и защита от слънчевата радиация. Само за няколко минути животът на повърхността ще стане невъзможен, тъй като хората ще загубят достъпа си до въздуха, който дишат. Гравитацията задържа океаните и реките на място. Ако тя изчезне, водата от цялата планета ще се издигне в атмосферата и ще започне да се разпръсква в космоса. Тази масивна загуба на вода ще остави Земята суха и безжизнена. Гравитацията не само задържа нас и водата на място, тя държи и самата планета заедно. Без гравитация земната кора, мантията и ядрото ще започнат да се разпадат. Тектоничните плочи ще се раздалечат, а планетата може буквално да се разруши на парчета. Гравитацията е силата, която държи Луната в орбита около Земята и Земята в орбита около Слънцето. Ако тя изчезне, Луната ще се отдалечи в космоса, а Земята ще се освободи от орбитата си около Слънцето. Това ще доведе до хаотично движение в космоса и сблъсъци с други небесни тела. Ако гравитацията изчезне само за един ден, последствията ще бъдат катастрофални и вероятно необратими. Дори ако тя се възстанови след 24 часа, щетите, нанесени на планетата и живота на нея, ще са огромни. Атмосферата и водата ще са изчезнали, Луната и Земята ще са извън орбита, а самата планета може вече да не съществува в познатата си форма. Този сценарий ни напомня колко важна е гравитацията за поддържане на живота и стабилността на нашия свят. Макар това да е хипотетичен случай, той ни кара да се замислим за невероятната сложност и баланс, които поддържат нашето съществуване.